Здравейте, разкошни и прекрасни мои! Те вече са тук, в ръцете ми. Новите карти, кажи ми, че ме обичаш, любовен оракул. Това прекрасно любовно оракулче съдържа 44 карти. Като всяка от тях носи свое послание, своя символика и насока, свързана с любовта, чувствата, отношенията между двама души. Тези карти ще навлезем още по-дълбоко в любовната част. Ще разглеждаме чувства, емоции, връзки, неизказани думи, всичко онова, което се случва между двама души. А сега ще разгледаме заедно, карта по карта. Ще видим техните послания, символика и каква енергия носят. Нямам търпение да ги опознаем заедно и да разберем какво послание ще ни дадат. А сега нека и аз за първи път пред вас сега ги отварям заедно. Махнах на елона, за да може да не се вижда цената. О, доста големи карти. Определено. Това е опътването. Нека така да хвърлим по едно око. Съдържанието, текста е на английски език. Ето тук в самата книжка си пише какво значи и отделно и на самата карта. Добре. Я да видим сега. Аз доста така проучих нещата, специално за тези карти. Те се гледат в малко по-свободна система. Имат си пак система, но да. 5 плюс 6. 12 плюс 29. За семейни въпроси. Относно английския, за някои неща не съм толкова на чист, но ще се проучат и тези неща подробно. Така, ето е книжката прекрасничка с опътването. Едно от любимите неща като дете ми е да мирише чисто нови книги и доставя ми удоволствие. И сега го направих, ако се чудиш. Тук това сега е една рекламка от там, където съм ги поръчала приложението. Ето ги тях. Мале, красотичка. И как хубаво са стикловани. Едвам ги докосвам. Готови ли сте, прекрасни? Вече влизаме в друго пространство. Чудесно. Красотички на красотичките. Нека така да ги поразгледаме като картинки. Айде да не ви губя времето сега. Няма да ви обяснявам всичките значения, които ги пише тук. Чудесни са. Направо съм възхитена от тях. Колко са красиви. Те са си за шепот от карти. Те са красиви като вас, прекрасни. Чудесни са. Истина, нямам търпение. Имам редовна клиентка, която смятам на нея първа да окажа честа да гледам на лично четене с тези карти. А за обща тема вече знаете, че съм избрала каква да бъде тя. В страницата ми може да разберете каква ще е следващата тема, темата е предложена от една от вас. Мале, колко е красива тази карта! А те всичките са разкошни. Разкошни, прекрасни като вас. Мечти. Мале. Аз се вълнувам много,
Аз като дете не съм се вълнувала сигурно на някакви подаръци от нашите. Чудесни. О, тази е доста... Бавничко си, предполагам, че бавничко ви ги подавам, ама просто аз им се наслаждавам. Нали, не сте длъжни да оставате до края на видеото. Красоти, красоти, прекрасни, разкошни. И да, много ми харесва. Усмихни се. Бъди щастлива. О, и тази каква е красива и тя. Ама не те всичките са коя от коя по-красиви. И доста са големи. Дано с моите ръце да мога да ги обхвана хубаво. Защото като минах от обикновени карти на Ленорман ми се струваха много големи. Ама сега тези са още по-големи. Тази каква е готина и тя. Любов да има в душите ви, споделя. Красоти. Ма това сте всички вие. Всички вие, мои последователки. Красиви, прекрасни, разкошни, цветни, шарени. О, доста красива, доста. Охо. Зачетах се. Казва то, аз съм секси. С тези гащи. Ау. Ами прекрасни, разкошни, много ми харесаха картите. Я да пробваме сега как ще ги бъркам аз тези карти. Отстрани как са обкантени с златно, като Ленорман. Но понеже от многото четения Ленорман вече... Аз докато свикна да ги бъркам, ще пада смях. Прекраснички. Ще свикна. Просто с габаритите трябва да им свикна. Мамо, колко съм непохватна, някой ще каже, че за първи път фащам такива карти. Ще се случат нещата, няма къде да ходя. Красота, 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 красота. Щастлива съм много. Очаквайте съвсем скоро четения с тях. Съвсем скоро. Разкош. Ама вие сте разкошни и заслужавате най-доброто, прекрасни мои.